Вино нали не принети, аз Идем за проектите, нали правя? Да. Какво? Не те разбрала, кажи ми. Боже, това съм опита къде съм се. Сега също се появи. Извикай, Сега се появи като призрак. ние отиди къде момичето. Да съм да чувам там. Къде не идем. Зимата ми да се върнеш. И Карамбол, Рени Карамбол, браво, страхотни сте двамата. Жебите не могат да му носят трупа, видя ли го? Жебите не могат да му носят трупа. Иначе само са черви гребена. И да. И цял разкушиш, цял разкушиш. И ангеле. Ангел ли си, дявол ли си? Не въртята и после екипа. Специално за господин Карамболов от оркестъра. И за Чарганския. От Реника от Чарган. Давайте. Давай. Не се притеснявай. Тамбур замина, танка в къщи остане. Давай, даш. Право назад. Браво. Къде се замахам капак на прия? А? Не, голям клип. Дай долу. Давай. Легайте. Си напомни, ето назад. Ще го празни. Да си напомни, станка през кръста говори. Чето да си напои, станка през кръста говори. Аре, даш тай. Давай. Дай си стъргоманката да разтържа малко лютаряпа. Побързо. Имам дати патрона да речем ги за и изтъргам. Кой номер? Газвайте го. Седят ли на? Дали наш апарат. От Карамбош намо, ето направо не знам как издържа. Много място да има човек. Карта свършва. Как да го изтраеш така. 8. Това душа има да жме да направи не знам. 2 гигабайта. Той трябва да слуша. Цукайте. Сериозно ли? Цукайте. Виж, една... При тебе ти изневерява маса равна, виж. Ама мъж ма няма да ти не... Ами хубаво де, някаква приятелка си поиска от него, той ще й откаже. И те ще кажат, гледай до Мариана мъже и не може да й бе. Да. Мога повече.